Вечерното куклено шоу със специалната гостенка Мишел Пфайфер. Приятели, имам добро предчувствие за това. Чисто ново шоу. След 10 секунди сме в ефир. Хайде на сцената и да покажем какво можем. 6 секунди. Йо. Запомнете, най-важното е да се забавлявате. В ефир сме. В ефир сме. Клифърд, но това е шкафът за запасите. Знам, при това е много хубав шкаф с запаси и тих. Хайде да дадем знак на водещия. Знак на водещия? Давай. А сега ще видите вечерното куклено шоу. Ето и водещия на нашето шоу. Клифърд. Кой ред е Клифърд? Ей, как е? Благодаря ви, благодаря. Аз съм Клифърд, вашият бъбрив водещ. Добре дошли на всички. Това шоу ще промени лицето на телевизията и ще го направи да изглежда малко по-така. Както и де, нека започваме. Началото ще бъде... Ей, Ризо, какво беше? Неприятно ми е, че ти го казвам, шефе, но нямаме уводни думи. Честно казано, нямаме изложение, нито пък закриване. О, Боже, какво ще правим? Клифърд, твой проблем е решен. Имам нещо, което ще те хвърли в оркестъра. Ами хайде, давай де. Оркестъра ли? Не програмата, момче. О, да, добре. Имам огромното удоволствие да ви представя Франсуа Фромаж и танцуващите сирена. Хайде. Дано да е Гауда. Не го ли харесвате? Дай близък, наби! Сирената са скучни, Ризо. Трябва ни знаменитост. Някоя прочута звезда. Какво ще кажеш за Айк Хамалина? Не става, трябва ни по-голяма. Тогава жената на Айк е огромна. Уа! Какво става с питите кашкавал? Може би се топят. Разбира се, че се топят, нали сме сирена от прожекторите горещината. Колко лоша новина! До гуша затънахме в неприятности. Може да ни спаси сега само една световно известна звезда, ако влезе през тази врата. През тази врата? О, мис Пиги! Благодаря. Много ви благодаря. Аплодисментите стигат ли или да пускам записа? Този човек никога не съм го виждала. Мис Пиги, какво ви води насам? Говори се, че търсите суперзвезда за вечерното си шоу. Съвсем случайно аз познавам някого, който е красив, умен и чаровен. Може ли да дойде до 10 минути? Става дума за мен? Искаш да участваш ли? Чудесно! Мислех, че си твърде заета с снимки на реклами. Реклами ли? Ти ме разсмя. Аз съм звезда. Не се унижавам да се снимам в някакви реклами. Мис Пиги, пускат от вашите реклами, в които не участвате. Запомнете, моята перука в стил не на ментетата е не само провокативно заявление, както можете да видите, но и много удобна в кухнята, като прекрасен тел за тенджери. Хайде пред!
живота. Значи искаш да бъдеш нашата звезда? При едно условие. Кажи. Да включиш племениците ми Анди и Ранди в това шоу. Защо не, Пигги? Къде са малките кремвирщета? Стига, бе. Какво стига, бе? Ти си лош. Аз не съм лош, бе. Да, ти. Аз ще видиш. Да, ти си лош. Елате да се запознаете с вашия работодател. Добре. Довиждане, момчета. Довиждане, Лелю. Къде отиваш, Лелю, Пики? Отивам в гримьорната си.